И здравей YouTube, днес ще правим един урок. Той ще бъде кратък, как да се инсталирате Bandicam. Аз съм Леви Геймър, сори, че спомена да го кажа, че забравих да го спомена. И така, трябва да се инсталирате ето този торент тук, но ще сложа линк в описанието. Като го свалите, не инсталирате, ето тук го инсталирате и аз съм го направил, затова няма да го правя наново. Само ще ви покажа, ето, той на мен ми се е инсталирал, цъкам продължи и ми се отваря една папка. Това го изкарвате на екрана, не е задължително, но аз ще го изкарам. И ето така правите, пускате го, аз няма да го инсталирам на цяло, защото миналия път пробвах и Bandicam ми се спря. И избирате си език, аз ще си избира български, защото нали все пак. Така. И цъкате напред. Цъкате съгласен и напред. И тук избирате си в коя папка да и цъкате инсталирай. После за настройките, ето цъкате общи и цъкате настройка. Време на запис, ако искате да няма време на запис, да може да снимате и цял ден, го направете така. Но аз време за запис съм го направил 1 час. Може да го направите 2 часа и половина и няколко секунди. И така, с записния таймер може да има таймер колко да е голям и клипа. Нещо такова, не помня какво правиш. И тук това задължително не го пипайте, защото ако цъкнете най-долното, на края на записа ще ви се изключа компютъра и готово, цъкате ок. За видео, те също не ги барайте. Сега го за моето. Да знам някакъв бък, после ще го правим. За тук, ако искате да имате пауза, го отбелязвате това квадратче. И избирате си кой клавиш, може да си изберете всякакъв. Ето, може да си изберете Space, може да си изберете Tab, може да си изберете Caps Lock. Но аз ще си избера F8, защото с него съм свикнал. И тук може да си добавите ефекти, ама аз не ща, защото много грозен ми става клипа. Ето изображенията, ако искате да има клавиш, правите го и цъквате пак каквото искате може. Няма ви показвам, защото тук може да си сложите ефект, това не съм го пробвал. И тук за нищо не пипайте. И настройките ви са готови. Ако можете да снимате правилно, добре, поздравления, станало е. И аз бях Леви Геймър, вие бяхте с мен. Ако клипа ви е харесал, дайте по един лайк, абонирайте се и това беше всичко от мен. Довиждане!